бидейки част от тази институция, в която и те бяха част, защото единия, всъщност тези двамата бяха като нас монаси, а единият беше ти епископ на църквата и ние днес да се върнем също към онази изконна роля, която църквата е играла, да дава нравствено ориентир и да помага не само за основно, разбира се, за спасението на човешката душа, но като непосредствен и пряк резултат от това нещо за формирането на хармонични обществени отношения, за това да може животът на хората на Земята да се влича в братолюбие, в разбирателство, в радост, в взаимопомощ, в солидарност, изключвайки всяко зло, всеки грях и всяка така ненавист между хората. Когато църквата е успявала в тази своя мисия, то и обществото ни е било добро, развито, щастливо. Тогава имаме и съответно историците тогава говорят за разцвет на държавността. А когато поради определени обстоятелства ние не сме могли да бъдем на тази висота, резултатите след това не са закъснявали. И тъй като и университетът произхожда от манастира и учителите произхождат от църквата, ние с вас сега сме на днешно време така наследници, разклонения на нещо, което е било едно в миналото и няма нищо по-естествено от това да си подаваме и да си помагаме и това ни накара да вдигнем тази инициатива. Поредното мероприятие, поредната организирана поява, свързана с връщането и пак казвам на възпитателната роля на училището, защото известно е, че училището не може да бъде само място, където се налива информация в умовете на учениците, а то е предимно място, те да се възпитат като хора, като личности, като граждани, защото това днешно време все по-малко, за жалост, може да го прави семейството и тук ролята на учителя е дори по-голяма от тази, каквато е била в миналото. С много по-големи предизвикателства и проблеми, свързани с някои по-съвременни тенденции по отношение на възпитанието на децата, но това никак не е напротив това, само още повече въздига вашата роля и прави вашия труд по-отговорен и по-ценен за обществото, което се надява обществото да осъзнава и да ви въздава и възвръща нужното уважение и личностно, разбира се, и като материална база на училището и лично на вас като дейци.